Така е. Ето ти, мами! Сара трепа ми! И тетя ще не мори по тялата талай! Аре, тора ви трепа ми! Ела тука! Ела тука! Ундата! Самодейтите са голяма работа. Самодеец е човек като мен, например, който реши да си направи един стол, никой няма да посмее да седне на него, защото е самодейност дела на работа. Аз ги наричам любители, защото човек, който работи счетоводител, полицай, защото има и такива, в някоя фабрика, завод или на полето, обичайки толкова много театър, че да отделя толкова много време от личния си живот, вместо да прави нещо друго, той всяка вечер отива в читалище или някъде и се забавлява по един такъв начин с желанието си да направи нещо хубаво, той не може да е самодеец. Той е истински любител на театър. Какво иска моето враченци? А? Какво иска моето гарванче? Иска да ти ударя още веднъж. Това е като да сравняваш любовите си. Всяка следваща любов е голямата любов. Или поне човек така усеща, така му се случва или подхожда към нещата. Имам чувството, че с любителския театър това е същото, е пак така, защото това са спектакли правени за така, заради обичата към театъра. Аз дълбоко се съмнявам дали съм професионалист. Това, че получавам пари за тази работа, мога спокойно да кажа, че някои от тези хора, които виждам, в определена роля или на определено място може да ме сложи в малкия си джоб. Признавам. Актьорите професионалисти понякога го правят по задължение. Те го правят за възнаграждение. Тази е разликата. Ентусиазма. Признавам, познавам не само български колеги и чужди колеги, които ходят на работа. И това ги прави малко по... сега, може да слизат в някакви дълбочини повече, отколкото един любител би могъл да го направим. Но това ходене на работа изсушава. След години, може би, някои от тях забравят, че театъра в крайна сметка е едно тъжно или красиво или весело забавление. Убийство! Жестоко убийство! Син отреба баща си с мотика и щял да хорна. Сина бяга с магари през баира, а майка му го гони. Потресаващо. Фестивалните символи просто заливат народа. Те извират от всевъзможни места. Могат да се докоснат, могат да се покарат, дори да се изпият. Всички варианти на Камилия обаче са в сянката на Златната. Тя преминава през гримьорните, зад кулисите и е втъкана като тънка нишка във всички постановки. Това е бронз, обаче много имитира злато. Не знае, някой ден ще има и злато, сигурно. Като стане богат фестивала. Към големия приз са протегнати безброй ръце, включително и две малки ръчички. Още съм с плюшна Камила, защото аз съм най-малкият актьор. Като порасна, ще бъда с Златната Камила. Няма да съм с плюшна, а с Златната Камила. Първа награда получиха сърбите, мисля, че първата награда. Тя отдолу е куха. И един от артистите цяла вечер беше напълнил с вино
и пиеха вино от нея. Доста ще събира. 1 литър, 2 ще събира. Аз ще стана един голям, много голям актьор. Докато Ангелчо порасне, ще премине през неизбежна серия от травматични сценични гафове. Историята на любителското творчество помни достатъчно такива. Куриозните случки са с бели полета у някои актьори, забравен на текст или нещо, но суфлерите в любителски театри, те създаят работа. Някой път се чуе на последния ред, но не е чак толкова фатално. Вино! Ете спие! Сега тя разбудам се пакнеш и тя разтурам. Вино! Едно представление преди няколко дни, което като го гледах, то беше толкова заредено, толкова с такава енергия, че беше като валя, който се движи по бързата лента на една магистрала с реактивни двигатели. Някакво такова беше. Да почна на 100%, изключителна енергия и си излизаш от това представление, ама така, подскачайки, като на пружини. Като жури можем да бъдем единствено полезни с опита, който имаме, който е по-голям от техния. И можем да подскажем следващия път, когато се обичате и правите тази любов, която е създаването на един театрален спектакъл и съответно изиграването на представление, може по-добра техника да имате. Не можем да бъдем това тежко, грозно, мрачно, проклето жури, като на всички фестивали по света. Господар, какво е? Съм ви намерил една къща твърде добре. Не с 10, с 12 удаи, с джанови, прозорци, с врати, с джакузи в банята. И отпреди има една градинка, която да се хареса твърде много на Буля Михайлица, където да се разхуда нощно време. Ама искат скъпо и през... Би било добра идея в медицинската реформа да се открие една нова клинична пътека, хора да идват в Тополовград на фестивала, за да се лекуват. Значи, неврозата на нашата нация може да се излекува и ще тръгнем напред и нагоре. Боли бе! Значи... Жив съм още! Няколко ми остана. Майка ти стара. Най-готиното е, че искам да играя там. Искам, когато големите играят, и аз да играя там. И това ми харесва най-много. Че като скочиха жените отгоре, върху нас. Че като скочихме жените отгоре, че като ни свариха потурите и калпаците. Винаги има чувство за хумор. Преди малко на един от разборите, след едно особено жизнерадостно представление, заби камбана някъде, ама гробовно такова. И мисля, че Любен ти каза, че какво след това жизнерадостно представление, каква е па тази гробовна камбана? И един от актьорите пое и каза, ами може би бие за останалите трупи. Цяло тегло. Тегло, не ами, тегло. Няма ли да ни се върне силата на Айпотир Печана? Ще се върне, тя ще се върне. Кога се обърнем? Ами кога ли ще увисна там на сливата? Ба да удря да се насити дано. Ами